сте добри хора. Искате да знаете как да живеете. Не сте експерти в това. И когато се нуждаете от помощ, а всички ние понякога се нуждаем от помощ, се обръщате към нещо по Протягате ръка. И това е прекрасно. Самият жест е прекрасен. Защото точно той обединява всички ни в едно. Прави ни част от една общност, която се стреми не към пари, не към статут. Не казвам, че тези неща са лоши, но не са най-възвишените. И вие, мнозинството от вас, го осъзнавате. И чрез това осъзнаване, чрез протягането на ръка към едно любящо напътствие, вие се сближавате един с друг. Тук съм, за да ви обичам. Той е печен. Мазен. Пробутва ви нещо апетитно. А вие нямате подготовката. Трезво да отсъдите. Само знаете, че ви е супер приятнишко, така да ви галкат по мозъчетата. Абе, тук си има добро и зло, бе. Ковена! И въпросът въобще не е на протягане на ръка. И на обичане, а въпросът е да изберете доброто и да не изберете злото! Много е просто! Да нямаш други богове! Не си прави комир и никакво изображение! Не споменавай на празно името на Господа! Помни съботния ден, за да го светиш! Почитай баща си и майка си! Не убивай! Не прелюбодействай! Не кради! Не лъжи свидетелствай против ближния си! Не пожелавай жената на ближния си! Не пожелавай дома на ближния си, нито нивата му, нито роба му, ни рубинята му, нито вола му, ни осела му, нито никакъв негов добитък. Нищо, което е на ближния ти. Как се наричат? Как се наричат? Наричат се десете Божи заповеди. Ясно ли е? А не да кажем десете Божи препоръки. Това са морални императиви, бе! Газове нещастни! И сега вече изисквам да започнете да ги спазвате.